23 март 2018 година. Въведен е в действие общинският план в частта защита при снегонавявания, обледявания, свлачища и пожари и е обявено бедствено положение на територията на цялата община. 13 населени места са откъснати от света. Пътя между Гумотарци и Покрайна, Гумотарци и Кошава, град Дунавци, Жеглица, Ивановци, село Кошава, Пешаково, Покрайна, Синаговци, Слънотрън и Търняне са затворени. Изчистени са основните артерии, в кварталите също е почиствано, но не е достатъчно, пешеходните зони се почистват в момента. До обяд някои от селата вече са проходими, но има друга опасност. Видини населените места около града да останат без питейна вода. Причината – авария на ЧЕЗ до помпената станция в село Слънотрън. В момента ЧЕЗ работят по отстраняването на тези проблеми. Във връзка с този сериозен проблем за осигуряването на електрозахранване за помпената станция за питейна вода и другата отводнителната станция, за това определих следващо време за заседанието на общинският щаб в 17 часа. Малко след 17 часа ток до помпените станции имаше. Междувременно в социалните мрежи заваляха снимки от непочистени улици в града. Заради сигналите кметът размаха пръст на шефа на звеното по чистота към общината. Според мен 90% е почистено. Тази сутрин вече нямаше непроходими и неизчистени пътища, съобщи кметът. 8 машини допълнително са включени към 7-те фирми, с които община Видин има договори за почистване на останалите 33 населени места. Целият ден се работеше, за да се осигури този достъп, да има почистване на снегонавяванията, а в последствие разширяване на пътните участъци до необходимият габаритен размер, за да могат да се разминават автомобили. А някои в населените места дори не бяха разбрали, че общината е в бедствено положение. Какво да е имало? Не е имало достъп до селото. Не. Не, аз даже ходих за хлеб на площада и си взимах. Няма такова. А заради успокояването на обстановката, Видин излезе от бедствената ситуация, но ще продължи да се следи както обстановката в общината, така и нивото на река Дунав. Пожелавам на всички приятна събота и приятна неделя. За новините на Видин Вест, Калин Иванов.